ние се качваме без проблеми. Бето по този. Тук няма 250 травата. Има ли дрифтове? Изключи багажа. Он сигурно над някакви обороти ги изключва. Паузи. Пете го тръгна. Искаш втори път. Трябва да видим това от ефти и ги закачам. И не имам излази. Вот снимаш таблото. Що да сте, как да... Слезни ти ме отвън. Че? Че я Ааа! Ебати калищако. Че я направи. Ono je už neradalo to bukse. Baj se. Baj se. Akuro, akuro. Акуро, акуро. Акуро! То ефти трябва да ви верно такова ми като да бъде с неговата смесетка. А неговата повече ме измисля, а неговата е направена яко. Моя с гуми него. С гуми, знаеш колко висока е напила, по-високо от тази. Как се върти квадрата? Много е лигало, се качи. Сега откъде минем да му ева майката. Или! Ебати водорлако! Гае! Ето си го мисля. Гае къв станах, бе? Аз ми минах през ката. О, като се падиш да не се укълеш, после укълеш много много. Че не ви изкази това, правиш. Сега тя падаш да